Номер? Велислава Пехливанова. Сега как беше? Контакт? Оставете на мен, Яким. И не натискайте педалите, моля. Искам сама. От ти да видиш. Няма да сте винаги до мен, свикнала съм да разчитам само на себе си. Успокой двигателя. Малко газ, малко газ, малко... Знам, не ме учете. Извиняйте, Пехливанов, аз затова съм тук. Не го приемайте буквално. Вие сте мъж, Яким. Трябва да разбирате, аз съм сама жена. А Пехливанов? Какво искате да кажете? Нищо. Имам предвид като еманация, състояние на духа, Яким. Тъй, гледай напред. Какво става? На 16 ще го видим ли? Има разлепени афиши. Естествено. Дано не вали. Нищо чудно. Да е Пехливанова, може да ти прозвучи просташки, но все се каня. Какво яде Пехливанов? 6 литра мляко. На ден. И главно кайма. Гледахте ли ги по телевизията? Да. Видяхте ли как ги правят тия работи? Да, така не може повече. Драгостинов, моя професор, винаги така казваше. Дай на трета. Не мъчи колачета. Яки, моля ви, не натискайте педалите, аз усещам. Спокойно, Пехливанова. Не ви се бъркам в методите на обучение, но разберете, това води до една деперсонализация. До една унификация, бих казала. Ами аз съм преди всичко жена. Мислите, че не забелязвам? Какво? Всеки ден с нова риза. Защо не? Апропо, кой ви поддържа ризите, нали сте сам? Комунални услуги. Впрочем, едва ли има значение. Я дай ляв мигач.